Здравейте от мен! Отново сме заедно с кулинарния канал Без престилка, но с точилка. Както знаете, аз съм Краси, а днес заедно ще си приготвим още една много бърза рецепта. Това е бъркана закуска, може да го наречете и бъркан тутманик, приготвя се за броени минути, така че започвам. В купа слагам 2 средни яйца, към тях добавям 70 мл олио, както и 230 мл прясно мляко. Добавям една кафена лъжичка сол и разбърквам с телена бъркалка. Пресявам 230 грама брашно, като добавям и 10 грама бак пулвер. Отново разбърквам всичко. Сместа е готова, виждате как се получава. Сравнително гъста, оставя трайни следи, когато вдигам бъркалката. Накрая прибавям 200 грама натрошено сирене. Разбърквам с силиконова шпатула. Може да включите фурната да загрява още в началото, когато приготвяте тази рецепта, тъй като, както виждате, тя е изключително бърза. Сместа е напълно готова. Изсипвам я в тавичка, моята е с размери 20 на 20 см, заслала съм я с хартия за печене. Разпределям. Отгоре поръсвам с сусам и слагам в загрятата фурна на 180 градуса средно ниво на решетката, включен горен и долен реотан. Ще пека без вентилатор до готовност. Както знаете, тя се проверява с дървена клечка, която трябва да излиза суха, без остатъци от мокро тесто. Бърканата закуска е готова. При мен времето за печене беше точно 35 минути. Вие, разбира се, наблюдавайте и по вашата фурна. Готовността може да проверите с дървена клечка, която, както ви казах, трябва да излиза суха, без остатъци от мокро тесто. Сега ще изчакам съвсем леко да изстине и разрязвам. Приятели, погледнете, бухнал, пухкав, много хубав бъркан тутманик или закуска, както искате го наречете, чудесна, бърза, много лесна рецепта. Прекрасен, добре изпечен. Все още е много топъл, но виждате колко е пухкав и бухнал. Разчупвам едно парче. Много мек се получава, много пухкав. Вижте и отвътре. Чудесна закуска, както видяхте, приготвя се изключително лесно, много бързо. Така че опитайте и споделете вашите впечатления в коментар. Очаквам ви. Чао и до нови срещи!